така нашата съдба. Не мили, не клети, не драги, да участваме в паради. Вече времето на мирните протести. Сега е ред на бой и масови арести. Писъци, крясъци, оглушителни трясъци. Човешки същества отблъсквани с тласъци. Държава малка, картинка жалка. А Лушев точно преди месец ти иска запалка. После се чудят защо не са обичани. Може би защото са еничари. Народа стиска безпомощно и умруци. Дева тия униформени бокуци. Депутат е печен като е пред камери. Ама иначе от залата ела го намери. На 2 години вече стане Мерцедеса. А европарите, кажи ми ти къде са? Тариката иска в джоба ми да погледне. От толкова пара нема ли да ти приседне? Ей туристи, какво се чурите? Не ме гледайте мен, гледайте другите. Да живеят педерасите и курвите. Добре дошли в страната на абсурдите. Ей туристи, какво се чурите? Не ме гледайте мен, гледайте другите. Да живеят педерасите и курвите. Добре дошли в страната на абсурдите. Всичко в страната ни е реден параван. А мене силно ще ме изкарат някакъв наркоман. Педари, проститутки, това ни е хайлайфа. Гнусни същества, от които ми се драйфа. 10 лева на глас, така се управлява. А на мен ми викат Геур в собствената ми държава. Заведете пенсионерите на море в Киев. Следващия премиер се казва Милко Калайджиев. Яки моменти, доста рядко. Народа го интересува само къде е батко. Не останаха паркове от кооперация. Децата изпушиха